След коледните и новогодишните празници, ранобудните студенти от Великотърновския университет организираха първия за годината антиправителствен протест. При мен са ранобудните студенти Васил Димитров и Светлин Тачев, които всъщност посрещнаха Нова година на протестите в София. Добро утро! Добро утро! Как всъщност премина това посрещане на Новата година? Преди всичко искам да честитя Новата година на великотърновци, на вашия екип. Благодаря. Как прекарахме? Включихме се в Софийската окупация. Реално Нова година я посрещнахме там. И се включихме в протестите, които бяха организирани около Нова година. Като за мен това е един нестандартен начин да посрещнеш Новата година, която не е свързана, според мен поне лично не е свързана само с напивания, купони и подобен род забавления. Аз смятам, че може по много по-различен начин да се посрещне. Важни са хората, с които си бил около тебе. Защо избрахте да се присъедините към софийските си колеги? Защото чувствах, че там ще намеря наистина място, в което да срещна хора, с които наистина да си прекарам добре. И да се включим в протестите на Нова година, като пак ви казвам, че за мен напиванията и подобен род прояви не са някакъв приоритет. За мен хората, с които се срещаме, е нещо много по-важно. Какви са очакванията ви за 2014 година? Очакваме промяната, за която толкова много говорим и толкова много искаме, най-накрая да се получи наистина младите хора в България да имат възможност да се развиват в страната ни. Как ще стане това? Само времето ще го покаже. Трябват много усилия, много работа. В момента ранобудните студенти започват серия от кръгли маси, среща с общественици, като целта е да се изготвят програми във всеки сектор. Как се подготвят тези неща? Как тече подготовката? В момента подготовката тече много добре. Поддържаме връзки с много хора и ако не се лъжа, от февруари започват и самите кръгли маси. Добре, какви са исканията ви? Какви искания започвате Новата година? Искането е на оставка на това правителство, тъй като то е изчерпано и вече мисля, че процентът на доверие е минимален. Реално то доказа, че не е ефективно и се забърква от скандал в скандал, изпада от гав в гав и не смятам, че то може повече нещо да ни даде. А какво ще дойде след оставката? Това решение или всъщност? Ако евентуално има оставка, да речем. Е първата стъпка, а не последната, към решението на проблемите в страната. Без оставка няма как да се реши нито един от проблемите, защото това правителство очевидно не иска да решава проблемите. След като то не иска, следователно трябва да се оттегли и да даде път на хора, които знаят и могат и искат да променят нещата. Така че оставката съвсем не е наша самоцел, не е крайната точка, към която пътуваме. Напротив, това е първата стъпка, която може да доведе до промяна. Кои според вас са основните проблеми на нашата страна? Проблеми може да намерим във всеки един сектор в държавата. Като започнем от икономика, образование, здравеопазване, демографската криза. Демографската криза. Проблемите са многобройни и дори... Но кой от тях изисква най-бързо решение? Най-бързо решение ние не може да очакваме нито един проблем, защото няма нещо, което да от днес за утре да стане, особено в политиката. Смятам, че здравеопазването е една основна сфера, която трябва да се насочат усилията. Също така и ние като студенти много държим образованието, да бъде наблегнато на него. Защото, както всички знаем, за никого не е тайна, качеството на образованието е много ниско. Много е ниско и не смятам, че отговаря на парите, които се заплащат от студентите и техните семейства. Какво предлагате да се направи, да речем, точно в сферата на образованието? В сферата на образованието излязохме с искания на 4 ноември пред университета, защото ние окупирахме 321 аудитория на Великотърновския университет, затова поставихме искания към този университет на този етап. Това е подобряване на материалната база,
фиксиране на семестриалните такси. Също така... Това са по-скоро искания към самия университет за развитието на качеството на образование в него. Иначе, относно проблемите в образованието в България, те са доста дълбоки. В момента, според мен, висшето образование се е превърнало в един инструмент за печатане на дипломи, събирането на пари, а реално качеството на образование е съвсем ниско. Според мен, именно там трябва да се наблегне. Но това е много дълбок проблем и не може да бъде променен с махването на вълшебната пръчица. А кой метод беше по-добър вариант на протест? Окупацията или сега мирното шествие, което организирате? Това са два вида протести. Окупацията е крайна форма на протест, с която се цели да се привлече общественото внимание по даден проблем в обществото. Именно за това и направихме окупацията на 321 аудитория, в която реално държахме окупирана в продължение на един месец, което за нас е изключително голям успех. След това ние сменихме формата, тъй като... Имаше ли ефект тази окупация? Казвате, че е голям успех, но какъв беше ефектът след нея? Мога да кажа, че ефектът беше много голям и изобщо ефектът от всички окупации, които се получиха в цяла България на университети, дадоха доста голям ефект в обществото. Дадоха му един заряд, може би след юнските протести, когато излизаха над няколко десетки хиляди в София, в края на лятото и началото на есента те позамряха и окупацията им даде един нов тласък, събуди отново гражданското общество. Да, но обществото сякаш очакваше нещо повече от тези окупации, а всъщност те не доведоха до някаква промяна и просто заглъхнаха в един момент. Окупацията сама по себе си дава нещо повече от една желана оставка. Както Светло каза, даде се нов тласък на самите протести. Показва се, че има будно студентско общество. Посочиха се някои наистина болезнени проблеми в страната. И... Да, но имаше ли кой да ги чуе, кой да разбере кои са тези проблеми, които вие... Те бяха чути, но политиците се правят, че не ги чуват. Но това не смятам, че останалите хора не го виждат. Обществото го вижда много добре. И ако 240 човека в парламента се правят, че не го чуват, това не променя фактите в България. Защото и те са смъртни. И техният мандат минава. Но след това те ще потънат в забрава. Но числеността на протестите доста намалява, особено тук в Търново. Всъщност доста малко хора ви подкрепят. Как си обяснявате това? Велико Търново винаги е бил труден към подобен род действия, когато хората трябва да изразяват правата си. Мога да кажа, че в февруари, тогава участвах също активно, на февруарските протести наистина излизаха много повече хора. Даже няколко стотин до 1000 души, но това се свързва с факта, че тогава протестите бяха с социална насоченост, до голяма степен удари хората в техните джобове, високите цени на тока, нещо, което засяга абсолютно всеки гражданин на Република България. Това беше и големият тласък хората да излязат и да се получи този взривоопасен, така да го кажа, коктейл по улиците на България през февруари. Добре, ако хората не излязат, пак възможно ли да се стигне до оставка на правителството или... Оставката не е най-важното. Вие казвате, че това ви е основното искане. Това не е основното, но оставката, тя е само един преходен момент. Мен ми е пределно ясно, че само искането на една оставка ще доведе до поредната подмяна. Нещо, което се случи и в февруари, когато Бойко Борисов не пожела да приеме исканията на хората, отказа да ги чуе. Най-лесният начин беше да подаде оставка. Насрочиха се нови парламентарни избори, отново абсолютно същите партии влязоха, сформираха кабинет, който видяхте не можа да устои първите 100 дена, като направиха нечуваното медиен магнат да бъде назначен за шеф на ДАНС. И оттам нататък виждате, че е абсолютно същата картина. Отново хората са по улиците, защото виждат, че
промяна нямаше реално. А при евентуални избори вие решили ли сте за кого да гласувате? Има ли алтернатива в момента? Гласуването, това си е личния избор на Аз не ви питам всеки... за кого, питам дали в момента вие знаете за кого бихте гласували. Аз лично не знам за кого бих гласувал и ако нещата продължават така, наистина не знам какво ще направя, но определено ще гласувам. Не знам за какво, но наистина задължително всеки според мен, по мое убеждение, трябва да се гласува. Значи в момента няма алтернатива. Реално, защото вие казвате, партия, че се борите за морал в политиката. Да, не виждаме има ли морална кой партия да повърне този морал в момента? Проблема е... Всеки вижда сам за себе си отговора на този въпрос. Аз не го виждам. Аз не виждам да има морал. В момента има изключително дълбока криза на партийно-политическата система. В момента партиите са изключително дискредитирани от самите себе си, от начина по който водят своята политика, разривът между тях и обикновените хора и в момента те губят изключително, те нямат доверие, хората нямат доверие към тях. Какво трябва да се промени в гражданското общество, за да се върне този морал? Трябва да стане по-активно и трябва да се наложи граждански контрол над институциите, над властта. Тя в момента се е самозабравила. В момента цялата власт се крепи на полицията и жандармерията, която ги пази около Народното събрание. Ще ви върна към Велико Търново. По време на празниците бяха урисувани паметника на Асеневци. Какво мислите по този въпрос? Това за нас подобна проява е изключително грозен и вандалски акт. Не мога да приема изрисуването на паметници без значение техния род и характер. Това са паметници на културата. Да не говорим за паметника Асеневци, който всеки знае какво представлява и какво символизира. Този род вандалски действия не трябва да бъдат толерирани. Смятате ли, че част от обществото може би обвинява вас за това? Дали ни обвиняват или не, те самите трябва да си преценят сами за себе си. Ако смятат, че ние имаме дори сме си помислили да направим такова нещо, говори само за тях. Това не може да е протест. Ние се разграничаваме от подобен род действия и за мен това е недопустимо. Аз смятам, че за няколко месеца активни действия, окупация и протести, отговорът може да се намери дали ние сме склонни и дали ние сме направили това изрисуване. Просто трябва човек да се върне назад, малко назад във времето и отговорът стои там. Дали ние сме способни да изрисуваме паметника Асеневци. Какви хора според вас биха го направили? Ние можем само да гадаем какви хора биха го направили. Лично аз виждам в тези действия провокация. С цел дискредитиране и очерняне на имиджа, не на ранобунните студенти конкретно, изобщо на протестиращите против правителството. Защото дори някой така с малко по-слаб ум да е решил да изрисува веднъж Асеневци, се дигна и медиен скандал и общината след това го изчисти. Но вместо този човек, ако наистина така да речем е сбъркал, в кавички, да си вземе поука, той го изрисува отново. Значи това е целенасочено. По мое мнение, това е цел дискредитация и очерняне имиджа на протестиращи. Не имиджа, просто А вие го свързвате с вас, че е направено умишлено да бъдете обвинени вие в това? Не конкретно ние, ранобунните студенти, може би и ние, като цяло протестиращи в цялата страна. Не конкретно в Велико Търново. Дали ще е в Велико Търново, София, Пловдив или Варна, няма значение. То е комплексно. Ние искаме едно и също, независимо от кои градове сме. Как протече с нощния протест? Едва, може би, около 20 на души се събрахте. Протестът протече нормално, както винаги. Събрахме се на площад Царевец, минахме през паметник Велчова Завера, скандирахме обичайните си искания, лозунги и завършихме на паметник Майка България, където който искаше, можеше да говори на мегафона. Имаше ли желаещи да се изкажат? Да, ние двамата с Светло казахме по няколко думи и смятам, че
И други хора се сказаха. Да. На тия протести абсолютно всеки човек, който всеки е свободен участва, е свободен да изрази мнението си. Даваме думата на всеки. Срещате ли подкрепа от гражданите, с които се срещате, докато минава шествието? Да, определено срещахме и с нощи. Какво ви казват? Ами, ние по принцип спират ни граждани както с автомобили, така и минувачи. И общо взето, давайте с вас, смели с пръст, викате те оставка, надуват клаксаните, ако са с автомобили. Общо взето, това е. А има ли такива, които не ви подкрепят и ви критикуват за действията ви? Специално по време на протестите ни, аз не съм забелязал такива. На мен ми е интересно и вашите близки какво мислят за протестите, които организирате. Лично моите близки винаги са ме подкрепяли, винаги са били с мен. Още от започването на окупацията те ме подкрепят безрезервно и са винаги казват, че нататък стоят за всяко мое действие. Подкрепят ме безрезервно. Васко, пред теб При мен ситуацията е, може да се каже същата. Подкрепят ме като цяло, защото не мисля, че има нормален човек, който да смята, че това правителство е по-различно от предишното. Няма според мен такъв човек, който не е партиец от някой от управляващите партии и да смята, че това правителство прави нещо добро за България. И това се вижда очевидно. Не е необходимо да гледаме зад кулисите. То е на първа линия се вижда това нещо. И няма как да не бъде подкрепен. Ще се промени ли формата на протест, ако продължава тази да не е ефективна? Ако е необходимо, ще намерим и друга форма на протест. Каква би била тази друга форма? В момента този въпрос не стои на дневен ред. За сега оставаме на вълна протест в Велико Търново. Протест на улицата, шествие. Но ако е необходимо, след това ще започнем организирани действия и ако се наложи, ще променим формата. До кога смятате да продължите с протестите? До победата. Каква е вашата прогноза за тази следваща година? 2014? Ние сме оптимисти. Винаги като млади хора сме били оптимисти и вярваме, че щом сме се захванали с една кауза, ние ще докараме нещата до край и ще се стигне до оставка и едно по-добро бъдеще за България. Много ви благодаря, че ни бяхте гости. Благодаря. Уважаеми зрители, останете с нас. Ще ви срещна с студентския омбудсман, който ще ни разкаже какви са проблемите, с които се сблъсква.